Говорите, сега ще покажа как да се направите молив. Така. Ето от една клечка за зъби. Ето изрязвате, аз вече съм изрязвала, но парчен. Ето. Взимате маркера и го дърпате, знаете как? И ето така го изгисвате него, ще стане сега го подисвам, ще стане розов молив. И ще ви покажа как да си направите нисисер. Там е кутика за шиги. Така, нисисер ще ви е нужно. Сега ще се дойде само да разглежда. Извинете за забавката. Една такава лентичка и тиксо. Петъчетен от американския колеж. Така. И тиксо и ваша ножичка, да не знаете за да реже тиксо. Ето го. Тиксото. Тук. Така, вие го взимате и го сгъвате така, за да са равни двете части. И ако някоя част е по-голяма, клъцнете, за да са равните. И да е по-малко. Ето и сега. Почти е готов. Взимате тиксото ви. И ето, измервате колко трябва да е дълго. Така. И отрязвате тази част. Отрязвате тази част и я прегъвате лекичко, за да захване отдолу това. И вие виждате ли как едно тиксочка се подава? Него го клъцнете и го спазете за другото. Ето така. И ето тук остана да го залепите. Вземете го, вашето тиксо и ето така го залепете. И ето. Отваряте го и хоп, ето го нисисерчето. Сега ще покажа по-хубав модел. Нисисер молив. Ето модел нисисер с моливчета. Аз съм правила моливчета. Вие бяхте с Рошел Скари. Довиждане! Извините, проблем. Довиждане!